Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно в тази наша среща. Ще поговорим малко за сигурността, защото Николов е написал един безкрайно интересен, много дълъг имейл, Николов, който е свързан с сигурността, с това, което той е наблюдал в Щатите. Няколко любопитни въпроса повдига той, като например какъв е проблема да се въведат кабини, фанари в Формула 1, такива има в Люман. Един от аргументите за това да няма подобно решение, например липсата на добро охлаждане, как се случва това в Люман. Всичко се случва на механичен принцип, почти няма автомобил, който да се добавят някакви специфични устройства, специфични системи, които, както в серийните автомобили, примерно, да пречат на влагата, да направи видимостта по-малка в колите. В Люман нещата наистина са решени. Каква е точно вентилацията, защо подобно нещо не може да се направи във Формула 1. Действително, отговора на този въпрос е свързан с сегашния формат на правилата във Формула 1, с сегашното оформление на кокпитите, но ако изобщо на всички правила, които има по отношение на сигурност, на височина на носа и така нататък, отвори аеродинамични елементи, които биха могли да бъдат използвани, защото в Люман няма тези ограничения. Тъй че, примерно казвам, в момента в формулата има по време, особено на летните състезания, отвори, които са в носа, които охлаждат кокпита, които обаче постоянно има съмнение за това дали не играят и друга роля, дали не помагат за изчистването на граничния слой. Ако всички тези неща се определят много ясно в правилата, няма да има някакъв проблем. Примерно, знаете колко говорихме в предишните години, пък и тази година има подобно решение и в Red Bull, а и в Toro Rosso вече. Един въздух, който се взима под носа, минава пред краката на пилота и излиза в един прорез точно пред кокпита, за да чисти граничния слой. Значи, ако се позволи подобно нещо да се прави масово, ще стане пак страшно. Тъй че това са нещата. Разбира се, че всичко това е свързано с ужасяващ инцидент на Жул Бианки и тук Николов изпраща и видеа от Индикар. Ще имате връзка с тях, в които се вижда колко по-добре действат в Щатите, нали, добре да се получат в Формула 1 от всичко това, което се прави в Америка. Със сигурност е добре да се получат от опита, който американците имат. Какво още, дали ФИА и организаторите имат вина за това, което се случи с Жул Бианки, е следващата тема. Според мен имат определена вина и тя е свързана не толкова с всички тези елементи по изграждането на самата система за сигурност около пистите, излизането на те огромни багери или всичко останало, по-скоро с липсата на ограничение на скоростта. Значи, реалната картина е безкрайно интересна и предвид състоянието на Бианки, тя не се афишира. Става дума за това, че според телеметричните данни, които обаче не са официални, публикувани буквално отново от хора, които се интересуват от спорта, се вижда много ясно как Жул преминава при предишната своя обиколка, примерно с 203 км в час в зоната преди качването към Дънлоп, а в момента, в който напуска пистата след тежки аквапани, минава с 208. При положение, че има много ясно показани знамена, не на самата кула, където стана инцидента преди това, и факта, че не намали скоростта си,
сам по себе си говори за това, а това е масово във Формула 1, сам по себе си говори за това, че точно в тази сфера има много сериозен пропуск. Естествено, че това беше коригирано след това за следващите състезания. Естествено е, че сега те първо ще има нови изисквания в тази посока, но този елемент просто не беше спасен. И много добре го знаеха и Чарли Уайтинг, и ФИА в предишните години, че при жълти знамена никой не намалява. Тогава, особено когато излиза и кола за сигурност, и те всъщност се настигат един друг. Имаше, спомняте си, и така, появили се съобщения за това как едва ли не от отбора не са му казали на Жул да даде малко повече газа да настигне този, който се намира пред него, от тима, от рекоха, но в крайна сметка винаги в нашия спорт, винаги съществува опасност от инциденти. Никога не може да има абсолютна сигурност, но естествено това не означава, че не трябва да се прави всичко, за да се постигне добрия резултат. Ако действително се докаже, че с кабини колите ще са по-сигурни, аз съм сигурен, че и това ще се случи във формулата. Проблемът е, че пък някой друг тип инциденти, особено обръщането на колата, това е което в най-голяма степен все още спира вероятно посоката на развитие в ФИА да бъде избрана именно като развитие да бъдат именно закритите кокпити, е огъня, тъй като при обръщане времето, което е необходимо за изваждане на пилота, се увеличава, но пък в крайна сметка съвременните болиди от формулата не са колите от 60-те или от 70-те години. И знаете, че в самите резервуари има специални клетки, които при спукване на резервуара правят практически невъзможно запалването на горивото, смесвайки го с специфични химикали. Начина, по който всичко образувано се прави във формулата, е много различен от този преди, но огън от много има. И от Алонсо в тренировките в Бразилия видяхме, че пак имаше масло, може да се... Много-много неща са. Кабели, ток е много опасен в момента в формулата, тъй че няма как да има 100% сигурност, но това не значи, че особено от американските серии със сигурност има много-много какво да се научи, но и там толкова много инциденти имаше при тях. За жалост, действително, както каза Дейман Хил, наскоро хора просто на моменти всички всяка забравят, че това е изключително опасен спорт. Винаги ще бъде. Скоростта е невероятно висока и каквито и промени да се правят, в крайна сметка, не може да има абсолютна сигурност. Това е, благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро с други ваши въпроси.